предишния епизод си построихме нашата първа къща от дъхт, което е ужасно. Даже няма и още таван. И днес ще поправим тази грешка и ще си построим хубава къща, която ще бъде възрожденска. И тя ще се появи... И... Ето я! Така да, това е само как ще изглежда. Това е очертанията. И това го снимам. И всичкото това нещо отне 2 цели дена. Като за начало ще почнем с оградата и долната част на къщата, като ще се махна водата. Имаме едното блокче, което ще се сложи на едно специално място, но като за начало всичко ще бъде само от каблстон и после ще махна няколко парчета и ще го направя по-фенси. Така, като за начало ще почнем с дървото. Там, където трябва да бъде дърво, да бъде с дърво. И затова ще вземем съвсем малко дърво, което мисля, че би трябвало да бъде достатъчно. И видео също до тук. Защото стана малко проблемче и изтрих останалите видео с тази поредица. И самия профил го изтрих, защото имах проблеми с Minecraft и да. Обаче няма да се притеснявате. Скоро качваме началото на нова поредица, още по-хубава, още повече екшен. Поредицата ще бъде златна, както и това хубаво цветенце. И тя ще бъде на Minecraft Hardcore. Тя ще се качи скоро в канала. Да не изпуснете лайк и шипнете камбанката, както ще удари от пръсе. Да го запомни. Чао, чао!